сезон 2019 се открива край Благоевград днес. Хиляди мотористи, рокери и любители на адреналина се събират край главен път Е79, където малко по-късно ще тръгнат нашествие за тръпката от адреналина на две гуми, но и за безопасността. Сега от Тони Чавдаров и неговите събеседници. Здравей, Тони! Може би видяхте сега как се изстреля този мотор. Ето сега и другия ще тръгне. Старт. Старт, старт. И той тръгва. Двата мотора, които всъщност дават началото на този мотосезон. А ние продължаваме разговора сега и започваме разговора с Николай Янчев, който е един от организаторите. Здравейте! Как всъщност започва мотосезона? Доста мотористи се събрали тук. Здравейте! Сезона почва много добре. Днеска се радвам на хубаво време. Прекрасно. Много хора, както виждате, събираме се. Не да го правим ние след откриването в метролите на София. Настроението прекрасно. Да, след тази малко така силна атмосфера от гумите, какъв е адреналина наистина на мотора, толкова хора привлечени от тази тръпка? Ами, знаете, аз винаги казвам, че мотор е за смелите, за всеотдайните, мотор е за... Да, наистина, мъжки спорт. Най-малко жени има тук. Но какво да кажа, настроението е прекрасно, много хора много се радват. И както казва, нали, тук един музикант и водещ, казват, черните ни дрехи крият от нас колко са бели душите ни. Добре, нека видим сега тук някои от мотористите, които имат тези сериозните машини. Не, които мотористи, са нова телевизия, не? Така, виждаме мотористи, здравейте, каква е тръпката днес тук? Добра. Добра, идеално, браво. Здравейте и на вас казваме тук на тази група. Добър ден. Здравейте, на живо ефира на нова телевизия. Разкажете ни за тези машини, вие дойдохте преди малко с тях, доста ефектно. Какъв смисъл, доста е век, но аз нещо не мога да... Забелязахме ви с идването тук. Доста така сериозни машини карате. Да, каква да. Е тръпката с тях? Тръпката, аз за тръпка не искам да говоря, че от една година не съм се качвал. И тук съм задължил Николай и организаторите, че от преди една година имах един лош инцидент. И сега ми е първото качване от година насам на мотоциклета. Имах една травма, която е доста сериозна. Може би е важно да кажем и за безопасността на пътя. Какво е важно с мотористите да правят и всъщност и шофьорите на автомобили, разбира се? Значи, както сте забелязали, опитваме се да показваме как трябва да се движиме по пътищата. Опитваме се безопасно да караме. И... Да ни пазят автомобилистите, да. Винаги това, нали, това е мотото на нас, нали? Не случайно, не малко лепенки, нали, предлагаме, слагаме, лепиме, нали, пазете моториста, което е много важно, защото винаги съм казвал, че ние сме на отпред, два отзад, два на 4 квадратни сантиметра сме на пътя. Затова, нали, призоваваме всички, нали, като видите мотор, нали, не се съзнавате с него, не го притеснявайте, не го притискайте, дайте път. Добре, може би ако имам още малко време да питам и една дама тук на мотор, виждаме, че тя вече се е качила. Дамите обикновено се возят, здравейте. Каква е тръпката да се возите, предполагам, повече на мотора, нали така, или карат? Да. Повече се возят, да. Тръпката е невероятна, неописуема. При вас сигурно се вози тя, нали? Да. Да. И сте семейство. Да. Как си запознахте, на мотор ли? Не. Много преди това. Кой караше мотор вече, вие сигурно? Да. Как бяха първите ви качвания? Притеснявахте ли се това? Не, изобщо не. С много голямо желание се качвам. Имам много голямо доверие. И разбира се, Господа е с нас. Това е най-важното. Да сме здрави. Добре. Денят тук ще продължи с много състезания, с много игри, така че аз сигурно ще бъде голямо шоу тук край Благоевград. Мото сезоната вече се води, че е открит. Благодаря.